Артистичният ми е псевдоним е Надин. Работя в интернет сайт. Аз съм мечти, желание, страст. Тя е като нас. Учени твърдят, че възбуждащите образи активират същата зона в мозъка, която действа при поемане на финансов риск. В емоционален план мъжете се нуждаят и от пари, и от жени. Има логика. А от какво се нуждаят жените?